Какво те прави щастлив? Никога вече няма да те излагам на риск. Кое е най-важното нещо в живота ти? Чувствата нямат значение сега, нито морал. Къде другаде би искал да си? Ще бягаме или ще се борим? Готов съм да воювам дълго. Кой ще го направи? Не издържам на напрежението от неизвестността. Кой си ти? Аз съм. Всеки шанс за оцеляване е по-добър от неизбежната смърт. Все още има проблясъци на цивилизация в тази варварска касапница, известна някога като човечество. Не се предавай! I'll be back. Това е само началото. По bTV Cinema. През юли. Всяка вечер. 21 часа.